Свободата. Не осъзнаваме колко ценна е тя, докато ня изгубим. Свободата да отидеш където поискаш. Свободата да правиш каквото поискаш. Свобода от болките и сковаността, които ти пречат. Сега може да сте сигурни, че винаги ще бъдете свободни. Представяме ви новия Job and Freedom от Forever Living Products. Джобният Freedom съчетава полезните свойства на Forever Freedom със свежия вкус на нара, който откриваме в напитката Pomestin Power. Всичко това е събрано в удобна мека опаковка, която можете да носите навсякъде. Всеки Job and Freedom съдържа глюкозамин, хондроитин, МСМ и витамин С, за да поддържа ставите ви здрави и подвижни винаги и навсякъде. Прибавете към това чисто алоe вера, плодовия аромат и мощните антиоксиданти на нара и ще получите вкусна напитка, която не е просто с вас, където и да отивате, но и ще ви помогне да стигнете там, на където сте се запътили. Новият Job and Freedom от Forever Living Products. Почувствайте свободата на движението.